И здравейте хора, в днешното видео ще играем на Fortnite с една моя приятелка на име Вики. Ще играем на Reload, вече загряхме, припомних си всичко, като първото ми видео на Fortnite, дори първото ми видео в YouTube беше преди 2 години, после спрях за повече от една година и нещо. И просто... реших да се завърна с Fortnite, мислех да не го правя, но просто... И на мен ми се доигра Fortnite, сигурно и вие искате да гледате Fortnite и заради това. Като ако съм малко слабичък вече и не като преди. Аз преди играх не от компа си, да, ама преди като играх бях още първоначален в Fortnite. После станах добър, много добър. Играх по турнири. Макса ми на точки е бил 600 и нещо. И просто реших да се завърна отново и да започна пак да се издигам нагоре. И заради това. Като понеже не съм играл отдавна и нали, да, малко слаб ще бъда. И малко кривичък още повече. Какъв да ми е скина обаче? Тук съм под голям въпрос. Въпреки че нямам много скинове. Симпсън. Не, няма да е Симпсън. Чуй ми гифнат с колода. Ма кой, синия или жълтия? Синия. Синия, окей. Той е по... няко. По-скин от коя година беше стой? То банан дете имаме почти от втори сезон, човек. Аз имам скинове от първи сезон. Браво. Добре, че не съм играл тогава. Защото просто чек. Айде, почна. Тогава буквално не знаех за Fortnite. И брачет ми се изтегли и аз викам, що хареса ми, що да не изтегли, хей. Почнах да я цъкам. Не, Fortnite се готина игра, няма спор. Готина е някаква ужасна и гадна. Като Roblox. И сега някои хора ще ми пишат долу в коментарите, Roblox е много хубава. Брат, единствената хубава игра, която беше и все още май е Keyboard Escape, в която вървиш по клавиатура буквално. И тя е скучна вече, като я играеш много време. Какъв е смисъла изобщо? Какво? Да. Не бе! Ще ти тъпата Fortnite. Как се опита да ми вземи данните? Ах ти, моето момиче. Ще ти е играта. Къде кацаме? Ти предложи, аз не знам. Окей. Примерно е така. Окей. Ето банан, дето е малко големичък, малко пречи. Аз ме няма да се преземя горе. Или пък ще мога. Аре бе, банан. Директно стреляй. Майко, много съм крив. Много съм крив, сакат бе, брат. Човек, тос не мога го оцеля. Аз стига. Преди много скопове правих. Сега един... Олигофрен. Опа. Сега един не мога да оцеля. Аз стигам. То се показа, май е отворил нещо и сега ще се опита да не уби. Хоп, паланка! Я виж какво оръжие си намерих аз. Този огромен шанс. Има рима. Намерих същото, само че... Аре. Само че е супер. Помпа от любимите ми. Гледай какво става, чък-джък. Окей. Аз съм готов вече да спирам. Синя.
О, синя. О, супер ере. Да, малко нещо да А, дам. той не ми трябва. Той не ми... Той не. Само той. Вече ме почти са само супер рер неща. Стой, имам чук-джук. Да. Блък, айде дай. На къде? Не знам, аз вървя на някъде пък. Където чидим? Нема никой, аз се надявам да ми се падне снайпер. Аз с снайпер и с мобът съм много добър. Човек, аз съм добър с тези работи. Всеки е добър по-скоро. Защото това наскоро стана най-лесното оръжие за игра. Не е вярно. Във въздуха! Ей, че са пуснатост. Иначе щях да му... Да му спукам живота. Аре, бе. Ей, ще да отидем да купим. Не, той падна някъде. Оп, наблизко! На малко е то там. По него мартни не го виждам аз. Го то там. Опа, как го нокаутнах. Тоз го! Набих му 44. Идвай с помпата да му влизаме. Давай. Скри се тако. Давай, навлизай вече. Няма какво да стане, брат. Аз съм при тях. Избегаха ми, защото сте малко. О, луч има тук. Его, бяга! На малко! Почти. Хопа! Хайде, бе, да мреш, бе, бе. Горе! Тост, тук е се озва, бе. Вой, че то се добър. Не чак толкова колкото. Що е ща фулбокса? Къде, бе? Тост беше заро... Ама! Нищо и ти не е място. Да. Аз в паника не успях да се оправя. Кола направя. Дай фикс. Стой, ще оправим мишката. Готово. Ретърна. Реагенде. О, човек, направо за мен не е реално, бе, брат. Това са само направо да са тако. Поне играхме добре. Да. Като за първи път да играем Fortnite в годината, окей. Поне за мен е 10, не знам. Добре. Ние давно не сме играли в Fortnite направо. Човек, те играят много странно да правят. Аре, какво отворят? Тъпто е, че махнаха ранкета. Беше много готин. Колко отидеш и сега? Не знам. Докато не ни писне просто. Добре. Знаеш, че ние имаме май повече пари, отколкото в Америка. Не вярно. Имаме 98 трилиона, те имат 32. Не е вярно. Не, аз знам, че не е вярно, така пише. Почнахме. Не, колко HP? Къде ще кацаме? Ни маркни. Са.
Директно каза Метко. Мисля, че там е най-добре. Много малко мястото е. Дай към бензиностанцията. Ако ти там е бензиностанция, защото не ми прилича на тако. Там е бензиностанцията, да. Там деца маркнал да отидем, защото май не е много добре да ходим при повече. Дай да дойдем тук, ще вземем неща и отиваме там. И ти ще минеш през камиона. Видях 2 честа. Гледай да не умреш, защото видях, че ти идва някакъв. Човек до мен, човек до мен. Взел съм ти бандажки. Аз губих. Добре, явно се намерила помпа. Не, без помпа, с някакво тъпо оръжие. Че такива. Не, просто ще ги хвърля така, защото ми трябва просто. За какво са ми? Че е едно от любимите ми оръжия, окей. И че е най-любимото ми оръжие, помпичката. С нея съм си най-добър. Не, базикам се. О, имам храст. Въпреки, че не ми трябва, защото аз не обичам много съм прикритие. Дай да пия малко. Има пица, ела. Не ми трябва. Пицата ти дава много живот или не ти? Чакай. Дай първо да видим какво ще стане. Нищо. А тук? Мамут! Махай се, тъп храст. Взимам мамута, че се ми граплера. Мамут! Мамут! Хамди хабиби, хамди хабиби! Хамуди хабиби, хамуди хабиби. Е, там горе, ела. Е, синичка. Само да си взема хубавото помпа. Хамуди хабиби, хамуди хабиби. Хамуди хабиби, хамуди хабиби, хамуди хабиби. Я вземи чък-джага. Не имам. Или на такова да може да сме по... Ти вземи нещата, защото не ми трябва нищо там. На мен не трябва нещо спадат. Мен ми трябва Мен ми трябват патрони за мамут, имаш ли? Не, аз нямам. Ядеш и даш, и изяш ли парчета. Ето още не даш. Не ми трябва. Аре бе да си на макс. Ма съм на макс вече. Това бягам си идвам. Не, и да не съм на макс, не ми трябва. Човек, аз имам 2 дни същи оръжия. И сам се чудя за какво си ги склотирам. Бягай зоната. Зоната на мене не го и нищо да ми напред, да се надявам. Аз чувам често, ама в момента се боря за живота си, защото чувам война и искам да ходя. Майчко отгоре на покрива на един. Ще чак да го целя. Да, съжалявам, че се вижда това нещо, което пише дали съм с главни или не. Опа! Ягай, какво стана? Направо ги гътвам. Опа! Двама наведнъж. Къде? Мамут? Избяга. Чакай, не. Скри се в скулптурата. Shit, топ! Имам снайпер. Майко, някой ма оцели. Имам снайпер. Аз се барикадирам, че някой направо ма спука. Аз имам снайпер вече. Ето снайпер.
Приклик. Къде е само ми кажи да го снайпим? Ма не знам къде е, той стреля по нас, е. Хайде. Той стреля по нас просто. 50? Аз нямам мац. Не, край с нас. Той стреля по мене, брат. Аз не го знам къде стреля дори. Ой, как не го оцелива? Ти беше в него. Ти е пълен скамчи. Оцели го. Ай! Зоната идва. А то как му е да се оцели, бе, брат? Дай да бегаме! Пак ако ни оцели. Аз съм на 8... Не, умрях! О, не съм. Бах му късмета. Сега ми трябва бързо някакви работи, с които да се съживя. Викичка е си. Аз имам. Дай бандажки. Пиза. Благодаря. Яш. Бързо. Яш, че си на дед, моите ученци. Готово вече не ми трябва нищо. Благодаря ти. Човек, бяхме на дед. Нали? Тост къде се озва, бе. Тост къде се озва, направо му пръснах каската. Направо му пръснах каската. Изведнъж като ми дойде само бомба с кластикс. Какви патрони за снайпер? Не. Не чакай, маймун. Някой стреля. Имам! Чакай, стой, сега ще ги дам. Оттам стреля някой. Аре, бе! Ти беше в главата му. Аре, покъде са моето момиче? Какво? 87. 147 му набих на този. Умря ли? Не, вече не е дет. Горе има. Да, горе са и двамата, ела. 94 на малко е. Той стои там. Не е дет. Той двамата са дет, де. Като са горе. Има мамутче. Добре, и ти имаш момче, аз имам мамут, сейф сме. Добре, има ела. Тук съм. Ела си да го изпаде, че... Стига, фул мак съм. Айде да е. Аз искам. Ела там, дете има такова. Има някой. На мене. Не го знам къде отиде обаче. Ето го. Хоп! 97. Идвам. На мене! Деца! Бързо! Ела при мене. Ма не мога, аз ще умра, брата, съм на малко. Снепни го на малко е. Хилтва са. Има съотборник, стой. Ела тук. Ще убият! Просто стреляй по тях. Нищо, второ място. Добре. Супер е този път, обаче. Много добре се получи. Плея гейм. Супер стана дори. Не зле. И двамата имахме баяки очита. Да. Много се радвам, че не завършихме второ, човек. Още не сме първо, но и това ще станем след малко. Или по-късно.
Гайс, мисля видеото да е до тук. Абонирайте за канала, дарете можно палчето нагоре, пишете позитивни коментари и... Стойте секунда само. И чао!